Препоръчителен родителски контрол. Филмът не се препоръчва за лица под 12 години. Препоръчителен родителски контрол. Предаването не се препоръчва за лица под 14 години. Препоръчителен родителски контрол. Програмата не се препоръчва за лица под 12 години. Препоръчителен родителски контрол. Предаването не се препоръчва за лица под 12 години. Препоръчителен родителски контрол. Филмът не се препоръчва за лица под 12 години. Предаването не се препоръчва за лица под 12 години. Препоръчителен родителски контрол. Филмът не се препоръчва за лица под 12 години. Филмът не се препоръчва за лица под 14 години. Внимание! Препоръчителен родителски контрол. Следващия материал не се препоръчва на лица не навършили 18 години. Внимание! Препоръчителен родителски контрол. Филмът не се препоръчва за лица под 12 години. Филмът не се препоръчва за лица под 16 години. Сериалът не се препоръчва за лица под 12 години. Предаването не се препоръчва за лица под 12 години. Програмата не се препоръчва за лица под 12 години. Не се препоръчва за лица под 12 години. Препоръчителен родителски контрол. Програмата не се препоръчва за лица под 12 години. Предаването не се препоръчва за лица под 12 години. Филмът не се препоръчва на лица под 12 години. Препоръчителен родителски контрол. Тази програма не се препоръчва за лица под 12 годишна възраст. Не се препоръчва за деца под 12 годишна възраст.